Скрита камера и подслушвател в ръчен часовник е комбинирано устройство, което предоставя възможността да запишете както звук, така и картина по време на важна среща или друго значимо събитие. Независимо дали е необходим само гласов запис, видео или просто да направите снимка, устройството се справя отлично с задачата. Продуктът не се различава по никакъв начин от стандартен смарт-часовник. Обективът, който е разположен на корпуса, в лицевата част, е незабележим. Цялото управление се извършва посредством два бутона и ще можете лесно и бързо да активирате желания режим на работа. Ето виждате как изглежда картината. Ето така снима на дядо.